Здравейте! Тема на днешното наше ревю е как да си направим микрокойл. Напред, какво представлява микрокойл? Микрокойл е една намотка от дебел проводник. Ето една такава намотка. Направена на някакво фил, обикновено 2-2,5 мм. С проводник 0,3, 0,35, някои използват 0,4 мм. Която се навива плътно една до друга и се захваща на мястото на нагревателя. През нея ние промушваме памук или някакъв друг материал, като бамбуков фитил и така нататък. Може да използваме проводник с една спирала, може да използваме косичка, така наречената. Ето това е проводник от спретени, секунда само да ви го покажа, от спретени 3 по 0,15 жички. Може да използвате всякакви други спретени проводници за микрокойла, като например Dragon Coil. Това е една жица от 0,35, която е омотана заедно с просък проводник, да речем 0,5 или 0,8, каквито са в случая. Може да използвате дори така наречения Krepptan Coil. Това е 0,35 жица, около която има намотана 0,2 по цялата й дължина, като струна на китара. Тя и така се прави. И всякакви други комбинации. Но основната цел е да направим микрокойл с проводник в случая 0,35. С какво започваме? Има два начина да го намотаем. Или с устройството за намотаване на микрокойли, като каквото аз съм направил, или просто на едно сведро 2 мм. Отрязваме едно парче проводник 0,35. Ето, да речем такова. Хващаме примерно, ето вземаме проводник 0,35 на сведро 2 мм и започваме да навиваме плътно едно до друго. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така. Гледаме да направим така проводника, че двата края да бъдат в противоположна дирекция. Ето така. По този начин, за да може да го захванем лесно. Другия начин за намотаване е с устройството ми за намотаване, което е по-удобно, защото може да се опъва 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така, освобождаваме. Ето микрокойли, навити по различен начин. Нека да изберем единия. Така. Защо са в противоположни дирекции? В противоположни дирекции, за да може да бъде захванато лесно под болчета. Тоест, когато го хванем и го сложим ето така, виждате ли как всеки край се разполага така, че тук удобно може да го свием това насам, а това нататък по посока на завиването. Закрепяме микрокойла на винчетата. Ето така. Режем краищата. И имаме един разположен добре микрокойл. Сега, следващата цел е да го вдигнем малко и да го нагласим. Пълно може леко потъгъл, в зависимост от това как искаме. Ето го как се разполага.
Тук трябва да има леко разстояние, за да може въздуха да преминава и да обдухва самата намотка отстрани. Така, след което имаме два варианта. Или да минем на вискоза 100%, или да караме с памук. Да речем, избираме памука, от който вземем едно парче за направата на фитил. Така, формираме нещо като фитил, завъртяме от предния край, за да може по-удобно да го нахлузим. И сега почваме да го прекарваме, завивайки леко с пръсти. Завиваме и дърпаме. Въртим и дърпаме. Въртим и дърпаме, докато не се промуши добре фитила. Така. Ето го, готов направен. Вземаме една ножица и отрязваме краищата. Горе-долу така, че да може да, като ги обмокрим, да се подгънат до нивото на канарите. Вземаме течност и обмокряме. Преди това обаче, махането на фитила е много лесно, просто го издърпваме наобратно и го отрязваме. Хоп! Така. Веднага след като направите микрокойла и го нагласите, трябва да направите dry burn, т.е. да го обгорите. Слагаме го на мода и ето сега ще изгаса и започваме да формираме намотката. Както виждате, тя светна неравномерно. Целта на формирането на намотката е да я накараме тя да свети равномерно. При това положение ще се промени и съпротивлението, което в случая е 0,7 Ома. След обгарянето на намотката то ще се повиши, защото при обгарянето ще изчезнат и късите съединения между намотките. Стискаме, нагряваме, стискаме. Ето виждате, че почва намотката да светва равномерно. Нагряваме, стискаме и така няколко пъти. Съпротивлението стана 1,3 Ома. Тоест вече е нормално за всички модове. Така. Хващаме пак парче памук, от което ще направим фитил. Оформяме един фитил леко с пръсти, завиваме предния край и пак по начина, по който преди малко ви показах, въртейки го промушваме. Въртим и промушваме. Въртим и промушваме, докато остане фитил. В случая не го формирах много удобно, защото тая част е по-голяма. Сега ще се опитаме да го... Така, добре. Примерно, отрязваме двата края. Обмокряме. Добре фитилите. Памука в случая. За да може да не го запарим на първото пускане, а и същевременно да може удобно да го разположим. Така, и вече имаме един нагревател с оформен фитил. Ако съответно ви се вижда дълъг, може да отрежете още края. Така.
Сега, слагането на капачката, даваме фитилите нагоре и слагаме капачката на изпарителната камера външната. След което важният момент е да нагласим вътре намотките. Това памука. Памука трябва да влезе в двата процеса, от едната и от другата страна, така че да стигне до отворите за влизане на течността в така по някакъв начин ги оформяме. След като завиваме капачката горната, слагаме течност и може да изпаряваме. Когато стане нагар по този фитил, разглобяваме обратно капачката. Най-лесният начин е да отрежем просто фитила в единия край и леко да го издърпаме от другата страна. Хоп! И фитила излезе. Правим прогаряне, изчистваме от нагара нагревателя, слагаме новия фитил и сме готови за експлоатацията. Това беше накратко от мен за направата на микрокойл. Дано съм бил полезен. От Smoking Maniac, до скоро виждане!